Сега отиваме на пътешествие до Сейшелите, където въобще не знам дали има мечки, но да видим. Казвам здравей на психотерапевта и лайф коуч Петя Белчева-Гемюнден, с която правим видеовръзка от Сейшелите, където тя живее и практикува. Петя, дори съвсем това кратко представяне предизвиква толкова много въпроси. Можеш ли да ни разкажеш накратко твоята лична история? Моята история, за да стигна до Сейшелите, започна с моята любов, с моя съпруг, с който се запознах преди 6 години. Заживяхме заедно в Лондон. И така ние с него много пътувахме по света. В един момент решихме, че искаме да живеем на някакво по-топло място и така намерихме Сейшелите като такова място за нас подходящо и започнахме нашия живот преди 3 години тук. Моето лично щастие аз го търся всъщност откакто съм дете, защото отрасах в така едно семейство на не много щастливи родители и този пример, който получих там, не беше примера за мен за щастливо семейство, модел, който аз искам да имам за връзка и да оставя като пример за моите деца. Аз търсех начин, който да практикувам онлайн и коучинга за мен беше това нещо, което мога по този начин да изявя и да предам нататъка. Клиентите ти как гледат на всичко това? Все пак ти си на един така екзотичен, приятен остров и се занимаваш с техни сериозни проблеми, които предполагам включват и депресия, и смърт, и разводи, и всякакви наистина тежки, сериозни казуси. Има ли така някакво противоречие усещам? Аз самата съм минала по този път, така че всичко в моя живот е конгруентно на това, което давам на моите клиенти. Всеки един човек, за който история аз се допирам и с който ние отработваме нещо и трансформираме, аз го приемам за част от моето семейство. Всъщност аз самата съм преминала през развод. Аз съм видяла този грешен модел в семейството на моите родители, когато съм отрасла. Аз самата съм видяла какво е да имаш нещастен модел в връзката, защото не знаеш всъщност какво е за тебе подходящата връзка и подходящия партньор, за да се чувстваш щастлив. И ако ти търсиш всъщност щастието извън себе си, никога няма да го намериш. По-щастливи ли усещаш тези хора от българите? На Сейшелите може би има голяма употреба на наркотици. Така като статистика, което на мене ми говори, че всъщност те не са чак толкова щастливи. Те вътрешно в себе си не се чувстват щастливи. И аз забелязвам всъщност два потока. Единият поток, това са така доста организирани хора, работещи, точни, добронамерени, искрени. И аз мисля, че това е свързано много с църквата. Това са основно християнското население тук, които живеят. И така са възпитани от тяхните родители. Те до брак нямат интимност. И след това вече, както по стария стил, както е било и при нас едно време, но те следват тези правила на църквата много стрикно и всъщност са много щастливи помежду си, защото те намират щастието. Това няма нищо друго, което търсят. Другата част от населението, това са една част от населението, което някакси са мързеливи. Тъй като правителството много добре се грижи за хората, които не работят. Изобщо така са им създали много стрикни правила, в които те са облагодетелствени в сравнение с чужденците, които живеят тук. Може би това е една от най-добрата система, която загрижа към
към населението. Имам така информацията, че много от фирмите, наемайки Сейшела при тях, в договора има такава една кауза, в която те не могат да уволнят Сейшела за неспазване на работните условия. Можеш да не се явяваш на работа или да не я изпълняваш съвестно и въпреки това ти си получаваш заплатата и работното ти място е гарантирано. Ти си до живот, ако те назначи някой в тази позиция, си до живот назначен. И аз мисля, че за това има така доста голямо население, което взима наркотици, защото те сякаш се чувстват, според мене, не си намират призванието, защото получават много неща на готов. Всъщност, щастието е винаги в нас, винаги го има и то е там. Стига просто да погледнем правилната посока, за да го усетиме, да го почувстваме, да го излъчиме.